На Черноморието облачността ще е променлива, на места ще превали и прегърми. Ще духа слаб северозападен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 15 и 22 градуса, на морската вода между 16 и 18. Вълнението на морето – 1 бал. В четвъртък ще бъде облачно. На места ще превали и прегърми. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 15 и 20 градуса, на морската вода между 16 и 18. Вълнението на морето – 1 бал.